Силата на неговото присъствие. Дейвид Лукерсън, 1 април 1984 година Всичките човеци, които са по лицето на света, ще се разтреперят от присъствието ми. И планините ще се сринат, стръмните височини ще паднат и всяка стена ще се събори до земята. 38 -20. Има един зловещ пасаж в Библията, който е източник на отеха за много християни. Той е в Матей 7:22-23. В онзи ден мнозина ще ми рекат: Господи, Господи, не в Твоето име ли пророкувахме, не в Твоето име ли бесове изгонвахме, и не в Твоето име ли направихме много велики дела. Но тогава ще им заявя: Аз никога не съм ви познавал. Махнете се от мене, вие, които вършихте беззакони. Този пасаж утешава у нези, които могат да кажат: това не може да съм аз. Аз никога не съм пророкувал, никога не съм изгонвал демони, никога не съм вършил велики дела. Всъщност не познавам нито един християнин, който някога да е чувствал, че това предупреждение се отнася за него. Но това е предупреждение от Христовото сърце, което никой вярващ не може да пренебрегне. То се отнася до всеки, който някога е ял хляба на живота и е пил виното на духа. То е отправено към всички, които някога са взимали причастие или са слушали учението на Божието Слово. Чуйте Лука в 13 глава, 25-27. След като стане домакината и затвори вратата, и вие, като станете вън, почнете да хлопате на вратата и да казвате «Господи, отвори», а той в отговор ви каже «Не ви знае откъде сте». Тогава ще почнете да казвате «Ядохме и пихме пред тебе, и в нашите улици си получавал». А той рече «Казвам ви, не знае откъде сте, махнете се от мене всички вие, които вършите неправда». Дали Христос говори най-вече за корумпирани изцерители, евангелизатори или за харизматични лицемери в този пасаж? Не. Тези, на които им беше отказан достъп до дома на Господаря, са добре нахранените, добре обучените, у нези, които са яли духовен хляб и са пили духовно вино в самото присъствие на Христос. Тези предупреждения са достатъчно доказателство, че е възможно да изцеляваш болните, да изсконваш демони, и все пак да не познаваш лично Христос. Възможно е да извършиш велики дела в Неговото име, да построиш църкви и служения, да евангелизираш и да жертваш, а въпреки това да не го познаваш както трябва. Възможно е да се наслаждаваш на Словото Му, да пиеш живата Му вода, да чуваш истини в откровения и въпреки това да не влезеш в присъствието Му. Каква беше неправдата на онези, на които им беше отказан достъп до дома на Господаря? Защото Исус каза, че те вършат неправда. Ето я. Те не трепериха в святото присъствие на Христос. Демоните трепериха, но не и те. Земята се разтреси, хълмовете се разтопиха като восък. Стените се срутиха, но те стояха в присъствието му непреклонни и несломени. Те отказаха да бъдат стопени, ударени или осъдени. Псалмистът Давид извика «Трепери земля от присъствието Господно» Псалм 114.7 Когато Израел загуби страха си от Бог и спрада трепери в присъствието му, той стана нагъл и зъл. Проповеденците му се превърнаха в турби от вятър. Пророк Еремия записа Божието обвинение над народа му. Защото Израилеве дом и Йодове дом се отнесеха много невярно към мене, каза Господ. Отрекоха се от Господа, казвайки: Не, Той ни заплашва с това и няма да ни постигне зло. Нито ще види нож или глад. Пророците са вятър и Слово Господно няма в тях. На сами тях ще се сбъдне това. Но тия люде имат бунтовно и непокорно сърце. Както клетка е пълна с птици, така къщите им се пълни с плотна измама, чрез която те се възвеличиха и обогатиха. Отластяха, лъщят, отластяха лъщята дори преляха за своите нечестиви дела. Не защитават делото, делото на сирачето, за да благоденстват и правото на бедните не осъждат. Пророците пророкуват лъжливо и людите ми така обичат. Еремия 5, 11, Господ ги попита, не се ли боите от мене? Не ще ли треберите пред мен? 5.22 те не трепериха, защото сърцата им бяха насочени към просперитет, а не към присъствието му. Няма да се насмивам над Божия народ, но трябва да коментирам лекомислието и безгрижието толкова често срещано в Божия дом днес. Къде е страхопочитанието, величието, треперенето, святото му присъствие? Как не ни е срам да наричаме всемогъщия цар на вселената Татенце? Защо ходим в величественото му присъствие с мръсните си путски дрипи, ръкопляски ги има да падне в нозете му? Когато Исаия беше в присъствието му, той беше смирен и поразен. Когато Божията слава изпълни храма, дори серафимите покриха лицата с крилете си. Един от тях извика «Свят, свят, свят Господ на силите» – Исаия 6.3. Праговете на вратата се поклатиха през звука на гласа му. Исаия скри лице в шепете си и извика «Горко ми, понеже съм човек с нечисти устни и живее между люди с нечисти устни». Исаия 6.5 какво ни казва това на теб и мен, когато свят пророк на Бог е в брилятното Божие присъствие и трябва да изповяда греха в себе си? Да не оскърби в продължение на три седмици, пости и се моли, изповядвайки греховете си и тези на Израел. След това Господ се появи в славните си отежди. Лицето му имаше вид на светкавица, очите му бяха като огън, ръцете и краката му блестяха като полиран месинг. Гласът му разтърси земята. Това, което стоеше пред него, не беше татенце, Даниил не беше царско чедо, искащо благословение. никой не рекопляскаше, но голям трепет ги нападна, Даниил 10.7. Коленете на Даниил умекнаха и той каза «Не остана си в мене, защото енергията ми се обърна в тленията, останах безсилен с лицето си към земята, Даниил 10.8.9». Какво говори това на мен и теб, след като възлюбен Божий човек види огнените Божии очи и не може да стои прав или дори да повдигне глава? Колко е различно днес? Слушаме как познатите ни говорители проповядват мощните си проповеди и рекопляскаме. На едно събрание харизматична конференция ръкопляска в продължение на 5 минути на евангелизатор след края на посланието му. Не трябваше ли тази аудитория да плаче по лице през святото Божие присъствие? Не трябваше ли да се тресем, когато Той се появи, за да седи греха? Не трябва ли Себе праведната ни мощ напълно да пресъхне, а човешката ни сила да ни напусне? Но къде? В кое събрание можете да видите умекнали колене и християни, които да викат горкоми? Къде е църквата или конференцията, на която говорителя остава невидим, а вместо това се появяват огнените очи на Христос и гласа му кара сърцата да треперят? Къде Божият народ вижда разложението си и се просва на пода, смазано от присъствието му? Истината е, че трябва смело да застанем в присъствието му с хваление и благодарство. Но това не означава лекомислено или арогантно. Дарий, езически цар, уважаваше повече Бог, отколкото много съвременни християни. Той заяви, всички племена, които живеят по целия свят, в цялата държава, над която царувам, да треперят човеците и да се боят пред Данииловия Бог, защото той е живият Бог. Властта му ще трябва до край. Данаил 6, 25, 26 ние трябва да треперим и да се страхуваме пред всемогъщото му величие, не защото той е срещу нас, а защото е откъм нас. Ние треперим в присъствието на толкова велика сила, която действа за нас, за да ни подкрепи и освободи. Божието дете, което наистина го познава, развива чувство за величието и великолепието му. То става по-малко загрижено за права и благословение и по-очаровано от присъствието му. Обикновеното бива заменено от достоинството, случайността и неофициалността от уважение и святата почет. Искам да направя три важни изложения относно силата на Христовото присъствие. Едно негативно и две позитивни. Първото. Божиите хора стават безсилни, когато се отдалечат от Господното присъствие. Вярващият, който е извън Божието присъствие, поставя себе си в позиция, при която да бъде погълнат от нещастие. Той става страхлив, бяга дори от това, което не го преследва. Живее в постоянен страх. Лъв има вън. Ще бъда убит сред улиците. Притчи 22.13 Нашият пример е Иона. Този пророк трябва да е познавал Божието присъствие, в противен случай не би бил в състояние да чуе толкова ясно напъственото слово. Стани, иди в големия град Ниневия да викай против него, защото нечестието му възлезе пред мене. Иона едно-две. В миналото, това да си в Божието присъствие се е изчитало за вълнуващо, ободряващо преживяване. Иона се е радвал да чуе за възстановяването и сарението на Божия народ. Било е страхотно да споделиш Божиите тайни за бъдещето. Но, ето че Божието присъствие изискваше нещо лично от него. Той трябваше да стане и да проповядва срещу греха, той трябваше да заплаши цялото общество с незабавен съд, ако не се покаят. Както и да е, вместо да се покори на Божията заповед, Йона стана да побегне в Тарсис от Господното присъствие. Йона 1.3 Няма съмнение, че той би приел призива да пророкува на някое отдалечено изрилево племе. Вероятно дори би приел призив да проповядва за просперитета на Израел на лидерите на Израел, но да проповядва адски огън, да изобличава грях, да заплашва хората с Божия съд и всичко това на корумпирано и безбожно общество, не и Йона. Той отхвърли този призив. Моля, запомнете, че той бягаше от този, чиято слава изплъва храма. От този, чието лице е като светкавица. От този, чието очи са огнени пламъци, чието ръце са полиран месинг. Бягаше от този, чийто поглед се припъва коленете, чийто глас разтърсва земята, чийто образ смазва всяка плод Защо му е на Божий човек да бяга от този, когато обича? Беше ли изплашен Иона от жителите на Ниневия? Беше ли горд да съдотите при тях? Твърде голям и над. Ако наистина искате да разберете защо Иона избяга от Божието присъствие, просто се вгледайте добре в собственото си сърце. Защо някои християни избягват Божието присъствие? Защото не желаем да го погледнем в помтящите му очи. Точно както и ние, така и Йона, не можа да изпълни зръката, която му даде святото присъствие. Не греховете на неневийците го изплашиха. Не можеше да се изправи пред греха на собственото си сърце. Той имаше спор с Бог във вътрешния си човек. Колко Божии служители не биха взели Божията тръба и не биха извикали срещу греховете на хората, защото самите те не могат да покрият римляни 2 глава 21-22. Тогава ти, който учиш другите, учиш ли себе си? Ти, който проповядваш да не крадат, крадеш ли? Ти, който казваш да не прелюбодействат, прелюбодействаш ли? Колко християни не се осмеляват да надигнат глас против корупцията и походта в Божия дом, понеже походта в собствените им сърца ги заставя да мълчат? Стрехливи са с греха, защото самите те не са победоносни. Много родители виждат как собствените им грехове преминават в децата им и са безпомощни срещу това. Бащата пуши, така, че не може да обвини децата си, когато ги хване с марихуана. Майката пие, а след това гледа с ужас как дъщерай се превръща в алкохоличка. Скърбя поради от миналите години, в които отвърлих Божия призив да пророкувам срещу греховете на свитиите и грешниците, защото бях ужасно обвиняван от лисица, изпояждаща моята собствена лоза. Знаех, че ще обещастя Бог, ако проповядвам послание за святост, а моята дреха беше опетнена. Кремотевицата ми се превърна в скимтене, меча ми стана пръчка. Имаше време, в което не можех да погледна Господ в огнените му очи. Време, в което се чувствах неудобно покрай свят човек, страхувайки се, че той би могъл да види състоянието ми. Време, в което трябваше просто да се задоволявам с посещение и изучаване на Библията, защото знаех, че веднъж посветях ли се на това да вляза в святото място, нямаше да мога да издържа там. Трябваше да има очистване. Към мен бяха отправени изисквания, които не мислих, че мога да изпълня. Благодаря на Бог, че духа ми очисти. Благодаря на Бог, че Той премахна цялата швака и крах и ми направи подходящ за присъствието си безупречен и предва възлюбение. Можете да бъдете сигурни в следното. Човекът извън Божието присъствие ще свърши в нещастие. Пленник на Господ. Пленник на Господ ли казах? Да. Чуйте какво се случи на Йона. А Господ бе определил една голяма риба да погълне Йона. И Йона остана във вътрешността на рибата три дни и три нощи. Йона 1.17 Библията ни казва, че Господ беше този, който определил рибата. Бог беше този, който накара моряците да изхвърлят Йона през борда. За Йона това беше вътрешността на Шео, Йона 2.2, а за Бог беше наказание. Бог нямаше да предаде човека си на дявола. Изглежда бе се казал на Сатана, това е моята риба, Йона е моя слуга. Можеш да го повозиш, заведи го долу и нека хвърля едно око на ада. Но не можеш да го нараниш, и когато видя, че въпросът с греха е разрешен, ще го оставиш на брига на послушанието. Работа има да върши. Точно в кризата Йона се разправи с греха в себе си, веднъж и завинаги. До тогава всичко беше лъжлива суета. Беше живял в лъжа. Словото казва: Уния, които уповават на лъжливите суети, оставят милостта, спазвана за тях. Йона 2.8. Бог видя в Йона дух на лъжлива гордост. Той беше измамен, невеж за собственото си духовно състояние имаше слепи точки у него, неизложени до тогава. Той беше ходил като езичниците от Ефесяни. По своя суетен ум, помрачен в разума, и страни на живота от Бога поради невежеството, което е в тях, и поради закоровяването на сърцето им. Ефесяни 4, 17-18 Защо толкова много честни Божии мъже и жетни днес са в криза? Защо има толкова много нещасти? Защо има такива дълбоки духовни упражнения? Защо има такова изобличение на силите на врага, това е делото на Бог. Той е позволил тези кризи, за да не върне в присъствието си, да произведе послушание у нас, да ни покаже колко слепи сме били за онова, което действително живее в нас, да изобличи гордостта, лъжливите суети, двойствения живот. Бог ни каза да отидем в целия свят и да обявим праведността му. Ние погледнахме вътре в себе си и увехнахме. Божите хора станаха страхливци. Слушителите отслабнаха поради греха, така че Бог приготви огромен кит. Множествата дори в този момент са в търбуха му. Има самота, страх, безпокойство, съмнение. Това е време на водорасли и черни водовъртежи. Но дори и по време на криза има голяма надежда за християните. Йона извика към Бог от мъка. Изповяда се и беше обновен. Ако наистина си Божий дете, той няма да те предаде на сатана. Няма да те предаде или остави в кризата ти. Нека духът те разтопи нека разкрие грозотата в теб, нека греховете ти те смирят и разбият. Тогава се протегни и се върни в святото му присъствие, за да бъдеш възстановен. Второ. В присъствието му силата на греха бива изобличена и изгонена. Както се допи восък пред огъня, така нека погинат нечестивите пред Божието присъствие. Псалм 68.2 Неприятелите ми се връщат назад, падат и гинат пред Твоето присъствие. Псалм 9, Сърдечният план на църквата днес трябва да е свръхестествено проявление на Христовото присъствие. Проявление означава показване, откровение, демонстрация и представене. Обърнете внимание какво се случи с Симон Петър, когато Христос, когато Христос прояви свръхестественото си присъствие пред очите му. И като престана да говори, рече на Симона. Оттегли ладията към дълбокото и хвърлете мрежите за увидва Лука 5.4 Запомнете, че Симон беше в Христовото присъствие по време на цялата му рече. Той се беше покорил на заповедта му да хвърля мрежата дори и след безплодната нощ Риболов. Той видя Христос, чу го, може би, дори го докосна. Той беше обозрим, на една ръка разстояние, но Словото не го осъди, защото Христос все още не беше разкрил силата на присъствието си. Но изведнъж Христос показа присъствието си. Той заяви себе си. Изведнъж стоеше там със свръхестествена сила. И като сториха това, уловиха твърде много риба, така щото се прокъсаха мрежите им и извикаха съдружниците си от другата ладия да им дойдат на помощ. И те дойдоха и напълниха двете ладии до толкова, щото щеха да бутанат. А Симон Петър, като видя това, падна пред Исусовете колена и каса. Иди си от мене, Господи, защото съм грешен човек. Лука 5, 6, 8 Петър, заедно с колегите си Яков и Йоан, бяха изобличени в греховете си, защото те виждаха свръхестествената сила на присъствието му. Христос им се показа. Те не реагираха станци, ръкопляскания викове или смях бяха смазани от обвинения за греховете си. Бяха на колене, не можеха да се изправят пред святото присъствие, което виждаха. Но какво би се случило с църквите ни днес, ако Христос свръхестествено демонстрира святото си присъствие, да кажем, чрез помазано пророчество от святая си трон? Няма ли да излязат нияве греховете ни и да бъдем изобличени? И така, паднали по лице, ние ще се покланеме. Апостол Павел ни каза, че това е което трябва да се случи в 1 14.25. Били ли могъл някой от нас да остане несъкрушен? Би ли могъл някой от нас да си помисли за греховете си и да ги оправдае в присъствието му? Няма ли всички като един да извикаме като гръм? Свършено е с мен. Нечист съм. Не мога да стоя в присъствието ти. Устните ми са осквернени. Въпросът не е само да си чист в Божиите очи. Въпросът е да видим колко много сме отпаднали от славата му. Колко ужасно много сме пропуснали висшия Божий призив в Христос. Колко мързеливи, глубави и слаби сме станали. Това, което виждаме в себе си, не съкрушава. Йоан, в откровението си видя ден, в който целият свят ще бъде свидетел на мощна свърхестествена демонстрация на Христовото присъствие. Ще започне с голямо земетресение. Небето ще почернее като ветрище. Оната ще стане като кръв. Звездите ще паднат като смокини, разтърсени от силен вятър, а небесата ще се свият като свитък. Всяка планина и остров ще се преместят от мястото си. И там, пред очите на цялото човечество Христос ще бъде изявен, седящ на трона си. Откровение 6.12.16. И земните царе, големците и хилядниците, богатите и силните, всеки роб и всеки свободен се скриха в пещерите и между скалите на планините. И казват на планините и на скалите, Пътнете върху нас и скрите ни от лицето на седящия на престола и от гнева на агнето. Откровение 6.15.16. Старозаветните пророци ни казват, че изкупителят ни ще дойде за църквата си в последните дни с свръхестествени демонстрации на присъствието си да очисти народа си и да го приготви като невяста. Чуваме същите думи от Исаия и от Павел. Исаия пророкува, а като изкупител ще дойде в Сион и за уния от Якова, които се обръщат от престъпление. Исаия 59, 20. Апостолът предсказва време, когато и така целият Израил ще се спаси, както и е писано. Избавител ще дойде от Сион. Той ще отвърне нечестията на Якова, когато отнема греховете им. Римляни 11.26.27 Друг старозаветен пророк Малахия описа проявлението на Христос последния начин. Господ, когато търсите, неочаквано ще дойде в храма си. Но кой може да издържи деня на пришествието му? И кой ще устои, когато той се яви, защото е като огнен на пречиствач и като сапуна на тепавичари? Ще седни като един, който допи и пречиства сребро. Та ще очисти левиците и ще ги притопи като златото и себрото, и те ще пренесат Господу принос и И аз като се приближа при вас за съдба. Малахия 3, 1, 5. Христос ще се приближи с свръхестествени демонстрации на присъствието си. Той с силата на присъствието си ще осъди магиосничеството, прелюбодейството, лъжепророчествата и всичките грехове в дома си. Всичко ще се разтопи като восък в присъствието му. Той ще постави брадвата при корена, ще раздуха всичката плява и ще изкорени всичкото зло. Той ще изобличи врага и ще очисти всяко дете. Тъжно е, но много вярващи ще пропуснат в тези свръхестествени проявления на присъствието му. Христос няма да повери себе си на тези, които търсят само знамения и чудеса. И когато беше в Иерусалим на Пасхата, през празника, мнозина повярваха в Неговото име, като гледаха знаменията, които вършеше. Но Исус ним се доверяваше, защото познаваше всичките човеци. Сам знаеше, що има в човека. Йоан 2, 23-25 Той знаеше, че те ще се очароват само от чудесата, а не от самият него. Той вижда това в цялото човечество. Отбележете си го добре. Където християните се съсредоточават върху силата, а не върху Христос, ще има много малко проявление на страхотното Господно присъствие. И накрая трето Силата на присъствието му ще преобрази очевидеца според неговия образ. А ние всички с открито лице, като в огледало, гледайки Господната слава, се преобразяваме в същия образ от слава в слава, както от Духа Господен. 2. Коринтени 3.18 Ние се превръщаме в онова, което виждаме. Фокусът на нашето внимание разпростира влиянието си целия ни живот. Онова, което наблюдаваме с духовните си очи, не завладява. Взима връх в нас. Павел избра да бъде завладен от Христос. Единствено Спасителя стана обект на неговите мисли, на проповедите му стана негова доктрина. Защото бях решил да не знае между вас нищо друго, освен Исуса Христа, и то Христа Распнат, Първо Коринтяни 2.2 Той прикова поглед върху главата на тялото, а не върху болестите в тялото. Той го нарече Придържане за главата, достигане на Христовата пълнота, за да можем да пораснем във всичко, който е главата, а именно Христос, за да може Той да изпълни всичко, да бъде слава на Него в Църквата. Истинската Петисетница е издигането на Христос. Страхувам се, че ние се придържаме за главата. Да държим означава да, да се залепиш за нещо, да се прилепиш, да се заключиш в Него. Проповедай Христос. Придържай се към Христовата доктрина. Прилепи се за нея, залепи се, заключи се в нея. Днес има толкова малко хора, живеещи за Христос, защото толкова малко се проповядва за Него. Пастирите и проповедниците трябва да го издигнат, за да могат хората да го погледнат в лицето и да станат като Него. Божието желание за нас е да се облечем в Христовото присъствие. Искаш ли победа над греха? Имаш ли абсолютна свобода и освобождение от цялата сила на врага? Тогава прилежно се моли за свръхъестествено проявление на Христовото присъствие в живота ти. През последните месеци имах такова преживяване. Ако сте сериозни в това отношение, ще се пробиете. Ще се изправите срещу греховете си, а огнените очи ще ви пронижат. Тогава остани, за да бъдеш очистен. В същото това Божие присъствие тогава ще се превърне в самата същност на душата ти. Няма да искаш да оставиш присъствието му. То ще се превърне в твоя радост и удоволствие за винаги. Очите му ще заискрят от любов и милост. Ще се радваш при на лицето му. Ще се облегнеш на бронзовите му ръце, Всичкия страх ще си отиде. Ще се леят съвършен мир и почивка. Можеш да се изправиш срещу греха и сатана славната сила на неговото присъствие. Божието слово обещава, който победи ще се облече така в бели дрехи. И аз никога няма да излича името му от книгата на живота, но ще изповядам името му пред отца си и пред неговите ангели. Откровение 3.5 Църквата се е запътила към последните дни като жена, облечена със слънцето. Откровение 12 това е Христос. Той е бялата ни дреха. Ние сме облекли Христос. Ние сме се облекли в Христос. Пребиваваме в присъствието му над всички началства и власти. Не е толкова трудно. Може да бъде определено така. Стой близо до Христос. Живей в присъствието му. Займи място до Неговото в небесни места. Наблюдавай го как седи от на Отец. Тогава, като Стефан, камъните на Сатана не могат да те наранят. Нищо не може да ти попречи. Ще бъдеш над всичко, гледайки го в небето.